ние всички помним какво беше отношението на руснаците към нас. Сега като че ли се наблюдава едно качествено изменение в това отношение? Негативно при това. Негативно? Крайно негативно. То стига от открити подигравки в общественото мнение, все още не на държавно равнище, но това вече, което се чувства, не може да няма индиректната подкрепа от хора, които са по върховете в Москва. На какво може да се дължи това? Дали това е някаква мода? Дали това е някаква реакция на тези просташки русофобски изцепки, които от време на време разни елементи пускат? Но руснаците не би трябвало да знаят, че това произхождат от хора от върхушката. Това не е мнението на хората. Или пък може да се дължи на някъде някакво следствие на руско-турското сближаване с опасни за нас последици. Всичко, което казахте, и още няколко неща. Първо ще почна от там, където всъщност най-малко се говори. Това е комплекса на голямата имперска нация, която се е провалила. Визирам руснаците. Когато основният рефрен, който щедро, между другото според мен, се подклажда в руските медии и в руските социални мрежи, братушките предатели. Че българите предали Русия, тя толкова много е направила за тях, което между другото е точно така, но българите били предали Русия, те воювали с нея и в Първата и Втората световна война, в Първата е вярно, Втората не е. Не. И сега отново били предали след 90-та година Съветски съюз, перспективно Русия. Тъй като тук има гузна съвест на една част от руската върхушка, че всъщност тя ни предаде, не ние тях. Копчето не може да предаде Балтона. От Балтона може да падне копче. Истината е, че бездарната клика около Горбачов профука Източна Европа. В името на някакво имагинерно тяхно оцеляване, комбинация, разбира се, от глупост, от неграмотност, и разбира се от обективни предпоставки от загниване на системата и разбира се това много добре беше използвано и беше катализирано от геополитически противник в лицето на Съединените щати. Те много добре разбраха с кого си имат работа и ги водиха до носа до пълното ликвидиране на геополитическия си опонент в лицето на Съветския съюз и на, както сега модерно се казва, неговите сателити. И тъй като на руснаците и на официално ниво, пак и на неофициално, някакси не върви да си призная, че всъщност те съсипаха Източна Европа, а не обратно. Те предадаха Източна Европа. Те спомни си как предадаха Хойнекер, как предадоха, ако ще е Чаушеско дори, а как предадоха Живков. Разбира се, много по-удобно се насажда другата теза, тезата за братушките предатели. Абсолютно невярна. Второ, нещо много важно, отвъд русофилството и русофобството, които са елементарни и примитивни и прикриват съвършено други реални разделения, когато говоря в България. Истината е, че руският геополитически интерес след съединението трайно и рязко се премества в по-западна и просръбска посока. Това не е отношение субективно или обективно, това е въпрос на геополитически разчет. Ако щете на геополитическа физика, както каза един Макиндер, основателя на геополитиката. И той се изразява в следното. Просто Сърбия, чисто физическото и географско разположение, играе ролята на аванпост на руските интереси в западна посока. Излъза на Адриатическо море. Противопоставянето към германския свят по това време. И в този смисъл Сърбия, сръбския национален интерес, сръбските, ако щете, експанзионистични желания, начертани още с начертанието на Гарашанин, създанието на малка югославянска, южнославянска империя и така нататък, всичко това всъщност съвпада с голямата стратегия на Русия, независимо дали тя ще е имперска и ще бъде комунистическа. Дали ще бъде на Сталин или ще бъде на императорите. И в този смисъл българите и българския национален интерес започват да играят второстепенна роля в руския геополитически пасианс. Разбира се, тук има едни чисто провинциални комплекси български, които са, значи дори и българските русофоби, и българските русофили имат нещо общо. Едните и другите всъщност не познават обекта на техния любов и на тяхната омраза. На реалното разположение на нещата на Русия, що за страна е тя. Поради тази причина, казвам го с болка на сърцето, защото пък по другата ми линия баща ми произхожда от беженци от Егейска Македония. Русия заложи на сръбски интерес по отношение на Македония, а не на български по отношение на Македония. И в момента върви това. Дори един Дугин го заяви. Случая с Македония. Абсолютно, да. Дори Путин заяви, че
писмеността идва от македонските земи. Македонските земи. Това беше алюзия. Да. Да, да. Истината е, че официалната руска линия, а и не е официалната, всъщност поддържа сръбската теза за Македония, а не българската. Така че някъде след 85-та година, 1885-та година, има една, така да се каже, изместване на руския геополитически кораб в съвършено друга посока. Това изместване е било спряно между 44-та и 89-та година по една много проста причина. Тогава за Съветския съюз България, и особено след разрива с Тито, България се яви изключително важен аванпост на руското влияние в тая част на света, на Балканите, Черноморски регион, Източното Средиземноморие, насочен срещу Гърция, срещу Турция, срещу Америка и така се каже, аванпост за Близки изток, ако щете. В разположението на силите, на функциите в тая част на света, на България бяха отредени много важни задачи, освен чисто военно-политически, ако щете, надзора за близкоисточните дела. Една от причините българите да бъдат толкова активни в Близкия изток, било като строители, било като търговци, било кощете като военни специалисти, било като каквото било, по разделението на труда вътре във Варшавския договор, ако щете, на нас не се падна турското направление и Близкия изток. Да. Деца казват, най-близко сме до региона, познаваме нещата. Ние отговаряхме за Турция, ако щете, във всяко едно отношение. И поради тези причини, всъщност, нашия имперски господар, както сега русофобската папа без колебания ще каже, използват, имаше, видите ли, изключително лошия егоистичен интерес от силна България. Искам да имам такъв господар. Всичко това се срути, разбира се, след 89-та година, а сегашните наши гуверньори, за тях ме без значение, ние имаме точно три функции от тяхната гледна точка. Първо, ние трябва да бъдем територия, в която не трябва да се разпространява руско влияние. Второ, територия, която може да разполагат военни и всякакви други инсталации за ограничаване на руското, а сега и на турското влияние, тъй като се казва, че турци очевидно вече не са в един отбор. И на трето място, разбира се, и тя е остатъчна трета функция, каквото има тук като икономически някакви други активности или като ресурси да бъдат изнесени в западно направление. Тоест, ние сме треторазрядна територия без особено и геополитическо значение. За Съветския съюз и за Русия ние бяхме първостепенна територия с първостепенно геополитическо и икономическо значение. Затова България беше 25-28 икономическа сила в света преди 30 години, а сега е на 111 място по индекси всякакви там. Просто е. Просто е, сложно е, не ни чакат нищо друго, може би, както е казал някога Чърчил, кръв, пот и сълзи, докато си стъпим на краката.